Добър ден от мен, Симона Кирилова. Здравейте и от мен, уважаеми зрители, Денис Исуски. Една от водещите новини. Училището ни разполага с нов компютърен кабинет, обзаведен с 13 компютъра, които можем да използваме свободно през учебния процес. По повод Деня на влюбените, 14 февруари, взехме интервю от една от преподавателките по математика и заместник директор на училището ни, Анета Чипова. Тя ще ни говори за любовта и за връзката с математиката и всичко, което ни заобикаля. За вас. Задавате ми въпрос, който не е за жена на моята възраст, в кръга на шегата, разбира се. Любовта е много силно чувство, което може да бъде както градивно, така и разрушаващо. Общо взето за любовта са казвали толкова много неща, толкова велики хора, че аз нещо много не мога да измисля. Любовта е желание, стремеш да бъдеш с някого, да го обгрижваш, той да те обгрижва, да бъдете завинаги заедно и така. А какво кажете за любовта и за създаващите? Аз лично? Да. Не мога да кажа нещо за това. Значи, мога да кажа, че съм намерила голямо чувство. Омъжила съм се за него. Жертви, те са били дребни. Когато, примерно, сме търсили пътя един друг, не съм направила жертва, най-вероятно той ги е направила. Тъй, че не мога да кажа, не е била някаква разрушителна любов, по-скоро така ми класна живота един към друг и мога да кажа, че съм имала да знам. Какво ви дава любовта и отнема ли ви нещо? Какво ми дава любовта? Значи, ако говорим само за любовта към мъж, по-конкретно към съпруга, не ми отнема нищо, дава ми много щастие, много хубави мигове, дава ми прекрасни дъщери. А за отнемане, може би малко прецелни нощи и такива дребни неща, но те се правят на голяма такова. Защо ви да се търсите? Не мога да си го представя. Защото аз приемам любовта не само като любов между мъж и жена, защото има лично като любов и може би още много да се сетите, но колкото нещата. Това сигурно го знаете, но с времето ще го усетите по-силно, че любовта е толкова всеобхватно чувство, че без любов не. Според мен просто не може да съществува света без любов. Може ли да свържете математиката и любовта? Най-после нещо свързано с математиката. Не мисля. Макар че някъде четах наскоро, че мисля белгийски учени са открили някаква формула за любовта, просто това не може. Математиката е изключително точна наука, има си формула за всичко, докато в любовта всеки си търси индивидуалния път. Не мисля, че има някаква формула. Добре, вие сте преподавател по математика, не преподавам по математика, не ви какво това? Значи, аз ще да разгранича, любовта е много по-силно от обичта, като чувство. Ще да го кажа уверено, леко се обърках така, защото аз съм направо такова, нали? Любовта е нещо, което изпитваш като наистина желание да стремеш. Ето мога да кажа обичам. Аз обичам математика, но чак любов към математика. Не мога да кажа. Обичам учениците, да се учим сладолет. Не мога да кажа, изпитвам любов към сладолета. Тоест, аз обичам математиката, обичам да създавам математика, обичам децата, но любовта е по-силното чувство. Вече не мога да кажа, че чак любов се изпитва към предмет, Значи любов за мен е нещо, което се изпитва към човек, към одушевен предмет. Другото е просто обича и харесва. Съгласен ли си с твърдението, любовта, която даваш, трябва да е равна на тази, която получаваш? Равна. Пак математическо понятие. Не. Значи тя просто не може да се измери. Не може да се измери колко любов давам аз, за да отмеря с навезна колко точно трябва да получи. Не съм съгласна. Значи според вас има ли формула за любовта? Не, както вече стана въпрос, не може да има формула. Всеки се намира своя път към любовта и трябва да го търси и ви пожелавам искрено на вас
и на всички ученици и бъдещи влюбвания и всякакви други хубави чувства и да имате късмета да намерите наистина голямата любов в живота, да я живеете и да се останете така, като мен, до дълбоки старини с един и същи мъж. Много ви благодаря за това. И аз благодаря. В рубриката ни Талантите на Сол ще ви срещнем с нашия съученик и рап изпълнител Кристиан Пелтеков. Здравейте, тук сме с Крис, който е един от талантите на нашето училище и решихме да бъде първи интервюиран в нашата рубрика Талантите на Сол. Здравей, Крис! Разкажи ни нещо за себе си. Значи, какво да кажа за себе си? Аз се занимавам с музика. Всичко започнаха с 2002 в началото. Аз бях много малък. Пали се още по гумени глави. След това вече чух за 50 Cent, Eminem и така нататък. И реших, че това вече... че това е моята музика цяло. И така, малък почна да пиша текста, да се правя фристайли. Вярно, тогава не бяха някакви, кой знае някакви неща, не бяха някакви успешни, но така, до ден днешен продължавам да се развивам в тази насока. Твоят талант е? Моят талант е пиша музика, раздавам го малко като поет. Това е общо взето. Добре, от колко време, значи вече колко години става, как се занимаваш с музика? Значи като цяло се занимавам от 3 години така, но нали, преди това правил съм някакви опити, някакви неща, не са били успешни. Преди 3 години се запознах с един мой приятел в Facebook, съвсем случайно се запознахме и така решихме двамата да направим лево, направим го, запознахме се с тия че в София и с него работим като цяло. И така. Добре, ти казваш, че се занимаваш с музика вече 3 години, но смяташ ли да правиш кариера? Това, което правя, го правя за себе си, не го не слава като цяло. Всичко го правя за себе си, защото не било мечта. Така. Ти казваш, че се занимаваш с рап. Какво повече виждаш в рапа, отколкото в другите стилове музика? В рапа виждам истината. В рап се описва всяка истина. Макар че в днешно време малко хип-хопа са различни неща. А какво точно е музиката за теб? Музиката е моят живот. Може ли да си представиш света без музика и представи си го какъв би бил според тебе? Ако не е музиката, аз няма да живея, просто това е. Как се чувстваш на сцената? Сцената се чувства много добре, когато виждаме и публиката, че харесват нашите неща, чувствам се много добре. Ти каза, пишеш песни, композираш музика, но какво те вдъхновява? Какво ме вдъхновява? Вдъхновява това, че когато излезна на сцена и видя хората, че харесват моите неща, това най-много ме вдъхновява и ме кара да продължавам да го правя. Какво виждаш в огледалото? В огледалото виждам човек, който себе си, който намери себе си и постигне това, което най-много искаш и мечтаваш. Благодаря ти за това интервю. И като за финал, уважаеми зрители, ще ни разведрят учениците от начален курс, които ще говорят за любовта и за празника на влюбените. Точно така, в нашата рубрика Малкият коментар. Еще потому что не что он не нравится никой. После праздника.
тази. Валентин е празник на родените и Има ли своя празнник Свети Валентин? Нямам. Харесваш ли си някой? Свети Валентин. Ще го празнуваш ли? Да. Или ти не зарадаш? Харесваш ли някой? Защо не кажеш на това момиче? Лична тайна. И Свети Валентин какво прави? Ти влюбена ли си? Не. Харесваш ли си поне някой? Не. Значи няма да го празнуваш. Това празник какво е? Има ли някой Иван, който ми познаваш? Да. Ще го поздравиш ли? Добре, погледни към камерата и кажи честитимен ден! Празник е днес. Днес е Свети Валентин. Ей, Свети Валентин, какво е празник? Ден на влюбените. Ти ще празнуваш ли Свети Валентин? С кой? Няма с кой сама. Самичка, а кого обичаш? Мама, тата. Няма. Ей, честитим ли тя? Свети Валентин. И да се тръци. Чести Свети Валентин. Днес е празник. И това е какво е празник? Излюбен ли си? Ще наречеш някакъв момиче си? Да, знаеш ли? И ще купувате ли празника? Какво да ме не силата ли? Какво прави? Излюбен ли си? Момичето знае ли, че си много добре? Да. Тя ще даде ли какво да ме не Добре, питай. Добре, питай, тя после ще го гледа. Питай. Ще празнувате ли тази Свети Валентин? Хайде, питай. Ти знаеш ли? Не знаете? Това е празника на влюбените. Вие влюбени ли сте? Не. Защо? Влюбени ли си? Не си влюбени. Значи няма да празнувате празника. Знаеш ли какъв празник е днес? Свети Валентин. Празник е какво е Свети Валентин? Ти влюбен ли си? Малко. Това беше от нас, драги зрители. Очаквайте с нетърпение следващите ни мухабети. На 8 март.